От община Стара Загора разпространиха график за миене на улиците в града на Липите за периода 14-18 май. Графикът касае миенето на улиците в разширен център в квадрата между отсечките булевард Цар Симеон Велики и генерал Гурко, булевард Христо Ботев и Славянски. Според ресорния заместник кмет на община Стара Загора Йордан Николов, миенето на улиците в областния град се извършва още от зимата, като част от превенцията в борбата с фините прахови частици. Започнали сме още зимата. Заимствахме опит от едно посещение в Германия, където видяхме, че в зимния период, когато са температурите над нулата, извършват миене и решихме да го приложим при нас, защото точно това е периода, пък в който се натрупват и фините прахови частици от горенето на твърдо гориво и от автомобилния трафик. При графика, разпространен от прес-центъра на Общинска администрация Стара Загора, касаеш дните 14-18 май, минето на улиците ще се извършва през нощта в часовия пояс от 22 до 6 часа сутринта поради високите дневни температури. Според заместник кмет Йордан Николов е сключен анекс към договора с фирмата за почистване на Стара Загора Green Partners, който касае целогодишното миене на улици в областния град. Не мога да ви цитирам точно договора, но анексирахме го така, че да се мие целогодишно и ще използваме, както казах, и зимните месеци, в които температурите са, дните, които температурите са над нулата, за да не замръзва водата по улиците при миенето. Няма да следим и да изчакваме днес да мият, утре да не мият. Пак казах, че се мият целогодишно улиците на града, точно поради тия причини, които ви казах, заради фините прахови частици, които са проблем за големите градове. Всички заинтересовани старозагорци могат да се информират за графика за миене на централната градска част, който е качен на сайта на община Стара Загора.